втория сезон. И селекцията при всички положения искам и трябва да бъде по-добра от тази, която направих през лятото. Но в крайна сметка не зависи всичко само от мене и от желанието на футболистите, които искам да взема, от техните условия най-вече. На кои позиции искате да посилите отбора и вярна ли информацията, че вече е постигната договорка с Борислав Романов? Постигната договорка няма с никой, докато не дойде тук да подпише договори. Имам проведени разговори с няколко български футболисти. За сега това е. Това мога само да ви кажа като информация. А на кои позиции искате? На позиции централни защитници. При всички положения искам да взема двама централни защитници и един нападател евентуално. И зависи от... зависи все пак и от бюджета на един полузащитник още. Не е много, четирима човека, в крайна сметка. Четирима условихме, четирима да могат да привлека качествени, по-добре от тези, които услових естествено. А други няма да освобождават? Това са бюджета, на които разчитате твърдо? За сега не. И знаете, че специално с освобождането и с привличането на футболисти си отворен процес непрекъснато. Аз съм правил, освобождавал футболисти по средата на паренството, преди края на паренството, така че не е нещо ново. Зависи много и от техното състояние и държане в клуба. Играта, която искате да покаже